Господин Киров, малко ударно започна 2026 година за община Царево. Нов проект за пристанището, рибарското пристанище. Какво ще донесе той? Годината се очертава да е изключително динамична и трудна за българските общини. Но в Царево с моя екип работим така, че да сме готови и за такива ситуации. За година с липсващ бюджет, което изключително много затруднява нашата работа. Освен с проекта за рибарското пристанище, ще стартираме с редица инициативи, които ще компенсират липсата на капиталова програма. Рибарското пристанище ще даде модерни условия за рибарите. На първо място ще се повдигнат нивата на самите кейове, ще се освободят повече места за лодкостоянки, но ще допринесем и за чисто подобряване на работната среда. Ще има нов паркинг за колесари, за лодки. Стария беше изключително в занемарено състояние. Ще има хангар за ремонт на лодки. Ще има хангар, в който всички рибари ще могат да съхраняват инвентара си. Ще има техника, с която ще могат да вадят лодките си на брега. Ще има техника за ледогенератори, така че да могат да обработват пресната риба. И най-добрата придобивка ще има мобилна бензиностанция долу на самия кей. Така че като на едно модерно пристанище, лодките да могат да зареждат от водата, без да се налага с туби да се носи бензин от края на града. Със сигурност всички мечтаем за повече, за по-голямо, за строителство в морето. Имаме и проект, който презаверяваме, защото беше с изтекло разрешение за строеж. Така че с малки, но важни крачки вървим към това Царево да има едно модерно пристанище. Какво имате предвид строителство в морето? Ново рибарско пристанище. По-голямо, по-защитено, защото акваторията на нашето пристанище е изключително отворена и при лошо време вълните нахлуват директно в пристанището, на улицата. Затова от години голямата мечта на Царево е да има ново модерно пристанище. В предходни мандати е разработен проект, имало е разрешение за строеж, но го забавихме, изтекло. Сега го презаверяваме, на екологична оценка сме и след това ще потърсим финансиране. Истината е, че държавата няма такъв тип средства или фондове, които са насочени към изграждане на нови пристанища, защото са изключително скъпи съоръжения, но има интерес от фирма-инвеститор, която го построи на концесия. Така че работим и в тази посока. Вече имаме опит в Царево, успяхме да привлечем инвеститор клас А за построяване на болница, защо не и за пристанище. Чудесно, пътя до Лозенец. Още какво очаквате за тази година? Пътят до Лозенец е готов, като остава продължението от Оазис до Лозенец с вело и пешеходна алея, която да излезе на самия кей на Лозенец. В момента тече обществена поръчка за пътя Лозенец Велика, отново с вело и пешеходна алея. Но освен нещата, които са на етап проект, нов площад на Лозенец, нова пешеходна алея в град Ахтопол, крайбрежна, която е в лошо състояние, но заради липсата на бюджет те ще бъдат само проектирани, а след приемането на бюджет ще се пристъпи към изпълнение. Ще имаме много дейности, които ще се извършват, като пристанището, асфалтиране в цялата община. В момента започва ударно асфалтиране в квартал Василиков, град Царево, в две зони, в които никога не е имало асфалтирани улици или са тежко разрушени след бедствието. Зона Север, квартал Нептун, по същия начин в Лозенец, така че ще работим активно и без бюджет. С средства, които са осигурени от държавния бюджет и от европейски средства. Това компенсира липсата на общински бюджет. Всичко това предполагаме насочено и към привличане на туристи, освен за местното население. Каква беше 2025 година за община Царево? Туристическия сезон беше изключително успешен. В бюджета завишихме драстично очакванията от приходи от туризъм. За моя голяма радост успяхме да ги съберем в пълен размер, което показва, че сме имали ръст в туризма, в нощувките. Царево е все по-популярно, обаче не само за уикенд туризъм, но и за закупуване на ваканционни имоти. С моя екип развиваме общината, и то не само общинския център, а всички населени места, чрез проектите, които предвиждаме за тях, дали ще са здравни заведения, пречиствателни съоръжения, лодкостоянки. Развиваме населените места като добро място за живеене и за второ жилище.
защото само по този начин може да гарантираме удължаване на сезона, по-ранно започване на сезона, когато има хора, наши сънародници с ваканционен имот тук при нас. Изминалата година беше изключително успешна в тези две направления – нощувки и закупуване на ваканционни имоти. А сега с влизане на еврото ще има ли проблем според вас в сферата на туризма? Аз съм по-скоро от хората, които считат, че еврото само ще улесни инвестициите. Азбучен пример за това е, че в момента, в който се заговори, че сме на прага от приемане на еврото, в Царева се появи чуждестранна компания с чуждестранно участие за построяване на болница. Тоест ние ставаме много по-атрактивни за инвестиции от външни инвеститори. Така че по-скоро и в сферата на туризма считам, че ще е много по-лесно. Кога ще бъде построена тази болница? Болницата е в процес на проектиране. Вече сме предоставили терена на частния инвеститор по договор, който има сключен след одобрение от Общински съвет и който е наблюдаван от Агенцията по инвестиции, защото това е една строго регламентирана процедура и се наблюдава от Министерството на инновациите, растежи и Българска агенция по инвестиции. Има 3 годишен срок за построяване, така че в началото на следващ мандат може да се похвалим с многопрофилна болница. А какво ще си пожелаете за следващата година, за тази, която идва сега? Тривиалното е да бъдем здрави, да имаме добри дни. То е тривиално, защото е истина. Това е най-важното, което можем да получим. Здраве, добри дни. С екипа ми работим изключително усилено. Често казвам, че сме като болтове пред скъсване, но пък машината е смазана. Готови сме да посрещнем предизвикателства, готови сме да предложим нови проекти, когато има опции за финансиране. Приключихме годината с готов проект за пречиствателна станция в Варвара. Всеки момент ще имаме за Синеморец. Имаме проекти за водопроводи във всички населени места, в Странджа, по селата. Проектираме 2 социални центъра, нова сграда на училище, така че с много работа ще посрещнем годината, затова трябва да сме здрави. Въпреки липса на правителство и бюджет, изглеждате доста оптимистично настроен. Аз съм реалист. Започнах разговор с това, че годината ще е изключително трудна. Но община Царево е в стабилно финансово положение. Получихме средства за възстановяване от бедствието до лятото. Успяхме да спечелим много проекти с европейско финансиране, включително започваме да изграждаме олимпийска писта на нашия стадион за лека атлетика, започваме да изграждаме многофункционална спортна зала. Така че да, годината ще е трудна, но ние сме си написали домашното и ще имаме достатъчно обекти, по които ще работим.